Добре дошли отново при нас. Само да потвърдим информацията, която преди малко каза един от протестиращите в Банки пред дома на Бойко Борисов, че лидера на РЗС Яне Янев е бил на гости там. В момента Гергана Маринова направи едно интервю с него, в което той разказваше как точно отишъл и защо е отишъл при Бойко Борисов. Очаквайте това интервю в новинарските емисии на TV7. Иначе, последните минути на предаването от днес до петък ще бъдат посветени на кастингите за Мис България, които, както вече ви казахме, приключиха. В понеделник на 15-ти стартира голямото ни шоу Мис България 2013. За първи път момичетата ще бъдат поставени при такива условия, при които до момента никой не се е осмелявал да ги постави. 18 красавици ще бъдат в изолация в продължение на един месец, а зрителите ще имате възможност да си харесате някой от тях и през цялото време да гласувате с своите семейства за това, коя в крайна сметка да стане Мис България. Като на всеки кастинг, разбира се, изключително интересни лица и фигури минаха пред журито. Ние сме ви подбрали в 5 последователни дни някои от най-интересните. Разбира се, с чувство за хумор и без да искаме да обиждаме който иде от участниците. Сега ще ви предложим първия епизод. По време на кастинга за Мис България 2013 част от кандидатките демонстрираха впечатляващи умения, изключително важни за всяка уважаваща себе си бъдеща мис. Казвам се Нора Павлова Варадинова от град Панагюрище, на 24 години. А Мис Талант какво ще рече? Явявах се на Мис Панагюрище. Втория кръг беше талант. Който с каквото смята, че има талант, аз се явих с танци. Да. Първо беше стриптиз, после кючек. Да. Еми да. Няма ли някой шал за този стриптиз? Чакай. Ама чакай, за да направи стриптиз трябва да се облече нещо. Да. То не може така. На танца ще го направи както си на Ивана стриптиз. Кючек. Never know how much I love you. Never know how much I care. You give me fever. Айде кючека. Добре, кючек вече. Това си е талант, това е мили талант. хора. Да. Това си е талант. Имаш и тяло. Абсолютно. Това е за теб. Пил е. Така. Как трябва правя? Супер. Чупиш някой глезен, че... Кажи, гадже имаш ли? Да. Правиш ли кеф често с тия работи? Не, той вече е свикнал. Влагала ли си се на диети? Да. И какъв е резултат? Сваляш, качваш. Аз даже не мога да се наям нормално. Ако сена да си ям нормално, веднага качвам. Нора, Чудесно. предлагам ти едно предизвикателство. В момента ти си 64 кг. А ако ми се появиш 58 кг на този втория кастинг, ще минеш напред. На 58 няма проблем. Те опитам. Айде да видим, имаш Супер, да Нора. Да. Браво. Добре. Айде, Чудесна благодаря. си. А ето ги и резултатите на съблазнителката от Панагюрище Нора Варадинова. 2 седмици по-късно. Вместо 7 кг, тя е свалила само... 62 и 800. 700. И 700. Кило и половина. Кило и половина резултат. Браво! Браво! Добре де. Малко е бе, Нора. Знам, че е малко и аз исках повече, ама не става. Хода с термоклин от тука до тука и онзи ден даже се разтапях. Не става. Неочаквано за журито, много от претендентките за титлата Мис България показаха поетичен талант. С леко притеснение и неувереност, те рецитираха стихове собствено производство. И естествено ставаше дума за любов. Сега трябва да ни впечатлиш с нещо, каквото и да е.
Ами, аз бях се подготвила с едно стихотворение, тъй като едно от хобитата ми е да пиша есета и стихотворение. Таня, какво е това стихотворение сега? Я ни кажи. Ами, значи вчера, докато отивах към училище, онзи ден в петък и просто ми дойде някакси муза и го написах. Ти си тръгна и си взе частица от мен. Ще те забравя. Мъчно и непоносимо е всичко в мен. Ще те забравя. Сърцето ми кърви, но лъжа било това. Каза ти, ще те забравя, лъжа се и аз. Защо се мъча? Питам се, като не ме изслуша дори веднъж. Ама нещо смешно ли казахте? Не им обръщай внимание, те са абсолютно луди. И днешно време никой не говори в Рими и на любимия не казва мили. Защо да гледаш нещо в сърцето, когато всеки гледа портмонето и от банковите сметки се интересува, а не дали за теб бе нещо струва. И нататък не го помня. Искам да танцувам под дъжда от рози, но потъвам в хаос спомни. Защо никой не ми каза, че от любовта боли? Покрай тях мина скъпа кола, от която слезна красива дама и погледна надменно бедните, с мисълта, че недостойни са те. А как се издобила дамата с кола, продавайки своето тяло и своята душа? Да покажем чувствата си, слабост е, да си непокист, модерно е. Някои обаче се довериха на добрите стари класици и рециталът пред журито продължи с Шекспир. В главната роля Елеонора Дракова. Какво ни носиш там? Какво е това? Ами, аз съм избрала да се представя с един диалог между Ромео и Жулиета. За съжаление обаче Ромео нямам, затова бих помолила някой от вас просто да чете репликите на Ромео. Ето виж сега, тук има едни симпатични момчета с очила. Той си избра. Ето където пише Ромео. Ромео мой, смени и свое име и вместо него цялата вземи ме. О, кой си ти подплаща на нощта на хълтал в тайните ми? Защо? Моля ви се за... Нека да се дадем се едно. Да, имаше и Ромео и Жулиета, имаше и други класици. Очаквайте втората серия утре. А иначе старта на предаването е на 15 следващия понеделник. Понеже тук някои от нашите колеги питаха, добре, само такива ли имаше? Не, нямаше само такива. Има много хубави, много интересни момичета и заради това подбора беше доста по-сложен. За първи път всъщност ние правим една представителна извадка не по принцип на момичетата в България, а на момичетата, които се явиха на кастинг. Така че има много пъстра палитра от девойки, които ще видите следващия понеделник. А втората серия също си заслужава гледането утре. До утре!